Здравейте, приятели на вкусната и здравословна храна! Аз съм Ани, вие сте с предаването Доброхран и сега ще ви представя една вкусна гозба, направена от просо и зеленчуци. Като за целта ще ни е необходим просо, което ви показах как да приготвим по бърз и лесен начин, червена чушка, маслини, сокът на половин лимон, сусамов тахан, микс от подправки, копър и сега започваме с приготвянето на рецептата. Слагаме чушките, маслините, лимоновия сок, сусамовия тахан и поръсваме с микс от подправки. И сега разбъркваме всичко много хубаво. Накрая поръсваме с копър. Нашата вкусна просена гозба с зеленчуци вече е готова. От Доброхран научих, а те от едни деца, какво да казваме преди хранене. На слънцето и на земята, на въздуха и на водата, на всички малки и големи същества, благодарим за нашата храна. Благодаря! До нови вкусни срещи!